на моята авторска песен "Любовна съдба" ще разкажа набързо нещо. Чакай да го намаля, за да може да се чува. Във връзка с авторските ми песни 1991-1992 година излъчиха по радио Велико Търново 3 мои авторски песни. Първата беше "Мома Катерина", където Мома Катерина и "Първо либе" бяха дуети с Камен Йорданов Пенчев от село Първомайци. Но по ушията, другата улица, там до уши са повече на Цеца, медицинската сестра Цеца Донева и на Иван Гатев там, горе на Косева, както и да е. Той има брат Пламен Йорданов Пенчев, който пък е в Австрия. Този Камен Пенчев, той беше танцор в Сидер Войвода, град Горна Оряховица, и добре пееше, не е певец, но добре пееше и го поканих да направим дуета. Да, записахме ги с едни музиканти от Сидер Войвода, Гайдара Илиян Василев и тамбуриста Тихомир, мисля, че беше. Имаше един тъпаните, не се сещам как се казваше. Той е починал, както да е. Но този Камен Пенчев, той беше, пак казвам, танцор, и който работеше с Мирела Кокалова. Тя го канеше по баровете, защото тя има много пияно барове, и тази Мирела Кокалова е дъщерята на акушерката в село Първомайци, там Гергина Кокалова. Те са известна фамилия. Лелята или войната на Мирела Кокалова, тя е пяла Мирела Кокалова, е завършила Софийския университет естраден отдел и пееше по корабите. Нейната война е била заместник директор на захарни заводи. Чичо Ликой, брата на майка и на Гергина Кокалова, е бил генерал Борачев. Както и да е, аз не го познавам. Нещо, жена му е била от Родопите или не знам, не мога да коментирам нещо, което не знам, не говоря. Но тази Гергина Кокалова ме беше поканила да работя в един от баровите, т.е. в барчето на Мирела Кокалова в читалище Надежда Велико Търново до Царевец. Да, 3 дена работих и намерих една бележка "Кис май", аз викам ясно, не ми мястото тук, и съм махна. С един от театъра беше там, един мустакак, не помня кой. Така, и тази Мирела Кокалова, тя много помагаше на Камен Пенчев. Камен Пенчев междувременно дойде посланника на Куба в Първомайци и тогава започна производство на кубинската захар, анализера захарни заводи, а Камен Пенчев замина за Куба, не знам, там се ожени за някой, защото каза, че жена му била висока топка. Както и да е, но сега този Камен Пенчев, това е Христос.